в който ще говори за раждане и вярвам, че това е човека, който може да ви разкаже по-пълноценно. Благодаря. Здравейте, казвам се доктор Атанас Цонев и както винаги закъснях, но малко всеки от вас знае, който ходи при лекар, който работи в болница, чака винаги малко повече, но това е живота. Ще представя с две думи. Занимавам се с акушерство и гинекология от около 15 на години и специализирам в областта на високорисковите раждане. Днес ще ви говоря за... като човек, който не е раждал и е гледал раждания, за раждането. Това е тема, която смятам, че доста съм говорил за нея и затова публикацията ми или самата тема около 10 на слайда само с черен шрифт на бял фон. Затова бих искал повече да е като някакъв вид комуникация между нас и по-малко да ви изнася някакви лекции, както казаха, не нещо, което може да прочетете в интернет, а по-скоро нещо практично. Общо взето, това беше презентацията, вече започвам с лекцията. Сега ще помоля да пуснем един слайд. Ще видите нещо на екрана, има един QR код, ако всичко функционира нормално. Моля да го сканирате, да влезете в този сайт, който ще видите. Там е една малка анкета. Прочетете какво пише, гласувайте, за да можем да имаме малко комуникация. По-скоро не дейте. Мисля, че трябва да стане, ако всичко функционира. Другия вариант е, ако не може да сканирате QR кода, да влезете на menti.com и да напишете този номер горе. Ама ви не дейте само те. Не, оставите така. Добре, супер, вече започва гласуването, така че ще ви дам 20 на секунди, да може да кажете кое ви интересува най-вече. Кода е 19114338. Добре, вече сте около 15 на човека, значи става. Който не може, не е от мене. Добре, още 10 на секунди. Окей, чудесно, значи главно за практически съвети от моя страна и някои примери от практиката идеално, ако може пак на презентацията тогава. О, добре, супер, на 30 човека. И така, започвам с практическите съвети. Няма да ви говоря чак толкова детайлно, какво представлява раждането, за изгонването на плода и всякакви други неща, които можете, когато дойдете при нас, ме питате кога да тръгнем към болницата, защото това е важно, как да разбера кога контракциите ми са истински, как да разбера кога все още е рано и няма смисъл да тръгвам. Общо взето, бих казал, че искам да разделя причините да тръгнете за болница на две основни части. Това са спешните причини и неспешните причини. От спешните причини има два основни момента, при които ние съветваме да тръгнете веднага към болницата. Искам да обърна внимание, че това, което ви казвам, се отнася за България. В другите държави е малко по-различно и моля, не бъркайте причините да тръгнем към болницата в Щатите или в Швейцария с това, което е в България. Тук здравната ни система е така организирана, че общо вие си търсите сами транспорт до болницата. Затова, когато имате пукане на околоплодния мехур, моля, тръгнете към болницата. Както се шегувам, не се капете, не се бързнете, тръгнете към болницата, защото пукането на околоплодния мехур само по себе си е напълно нормално нещо, обаче ние бихме искали да разберем дали няма едно състояние, което се нарича пролабиране на пъпна връв, т.е. дали случайно пъпната връв не е слязла пред главичката. Това се случва изключително рядко и след като видим, че това го няма, може спокойно да си чакаме. Обикновено като се пукне околоплодния мехур, в България се чака между 12 и 24 часа, което е сравнително окей. Писахте ми, че искате
Пример от практиката, имал съм жена, която 11 дена беше с пукнат мехур преди да роди. Затова е голямо изключение и обикновено не съветваме за подобно нещо. Затова съветваме, когато имате дори съмнение за пукнат мехур, били сте в банята и примерно не сте много сигурни дали изтича някаква вода, по-скоро тръгнете. Ние имаме един тест, който се нарича Амнишур, който се прави влагалищно и виждаме дали околоподния мехур е изтекал. Ако не, ще ви пуснем вкъщи, общо взето това ме е съвета. Второто, разбира се, е вагиналното кървене. Когато имате силно вагинално кървене, тръгнете към болницата. Как да различим падането на тапата от вагиналното кървене? Падането на тапата представлява няколко ивички върху белето, било то розовидни или кафеникави и не е обилно. А за такова нещо въобще не трябва да се притеснявате. Тапата може да падне понякога и доста време преди раждането, дори една седмица. Затова, когато имате привръзка, която се напоява с кръв и след няколко минути трябва да я смените и тя пак се напои, тръгнете към болницата. Това са двете най-чести причини. Отчудващо често имаме жени, които имат пукнат мехур преди 15 или 20 часа. И ги казвам тези неща не толкова, че нещо може да се случи с вас или да имате някакъв проблем, заради който да има притеснение. Когато отидете в болница с пукнат мехур преди 20 часа, хората ще се държат странно с вас. Ще ви гледат като в училище, казахме, полезно изкопаемо. Те ще бъдат притеснени, няма да имат опит с пукнат мехур от толкова много време и ще ви приложат много неща, за които може да не сте готови. Задължително ще ви сложат система, ще ви правят отлепване на долен полюс, много по-бързо ще ви кажат, че раждането не върви, има по-голям шанс да отидете на секция. Затова казвам, в момента говорим за българската реалност, а не за чисто медицинските причини да тръгнете към болница. И това е българската реалност, когато имате пукнат мехур, отидете, вашия лекар да ви види, да има време да ви подготви психологически и на практика за това, което ви предстои и да обсъдите варианта, че след едно определено време, в зависимост от различните болници, вие ще бъдете стимулирани да родите. Пак казвам, в България стандартът е 12 до 24 часа. Обикновено е рядко някой да ви каже на 3-4 час, че трябва да ви стимулира. И това, за съжаление, в повече случаи е малко прибързано. Но просто ви казвам, като имате нещо, какво отидете, за да имате по-голям буфер, да координирате подобни неща с лекаря и да се пазарите да изчака още малко. Затова ви го казвам, не заради някакъв медицински проблем. Неспешните състояния са маточните контракции. Обикновено и между другото днеската лекция повече ще говорим за първо раждане. Хората, които са второ и трето раждане, може да тръгват. Там неща се случват доста по-лесно и бързо, така че не се притесняйте. Когато маточните контракции станат на 6-7 минути, в продължение на 2 часа, ние съветваме бавно полека да тръгнете към болница. Тук контрастът е пълен, спокойно може да си вземете душ, да хапнете нещо, през цялото време да пиете вода. Няма причина някой да ви ограничава да пиете вода по време на раждането. Това от много време не се прави. Обаче, пак ще отворя една скоба, вие животи и здраве ще раждате в България, има болници, които го ограничават. Не знам все още защо, просто питайте лекаря дали не е удобно да пиете малко вода. И в крайна сметка, като не е съгласен, но се съобразявам с него, няма как. Но един пример ще дам. 2 часа контракции, 2,6, 2,12, 2,18, 2,24. И когато такива контракции на 2 часа или от 2 часа, тръгнете към болницата. Ако има една-две контракции, които са на 15-20 минути, рестартирайте брояча. Това ви гарантира, че няма да отидете един-два пъти в болница на 1 см и да ви връщат. Какъв пример мога да ви дам да не тръгвате към болницата? Имате контракции на 2-3 минути за половин час, обаче след това се спрат. Няма голям смисъл на първо раждане да тръгнете към болницата, защото няма да имате разкритие. Или имате контракции от 2-3 дена, много силни, не може да спите заради тях. Обаче те са на 1 час. Също няма смисъл да тръгвате към болницата, тъй като най-вероятно нищо няма да е станало. Затова общо взето, като ги спазвате тези неща, в 90% от случаите няма да сте твърде рано в болницата. В крайна сметка и да отидете, това, което винаги го казвам на хората, които ще раждат при мен, ще ви прегледат, ще ви кажат, че е още много рано и ще ви пратят в къща, но някой път не е много приятно да се разхождате. Един малък съвет, пак защото казахте от практична гледна точка,
Ако контрактите ви започнат вечерта, обаче не са съвсем регулярни, на 15-20 минути са, и ви забележите, че като сте прави, стават по-регулярни и са малко по-силни. Моят скроен съвет е, ако е вечерта, легнете да спите. 1-2 часа да поспите ще ви бъде от полза. Не се опитвайте да стимулирате контракции с нещо. Когато те са хубави и силни контракции, няма значение каква е позицията, защото обикновено това са Бракстън Хикс, контракции, които ни водят до разкритие, и фактически на сутринта вие ще сте доста изморени от това, че цяла вечер сте били прави и ще ви бъде малко по-трудно цял ден след това да имате раждане. Така че като имате някакви не съвсем регулярни контракции, използвайте времето вечерта, не да четете книга или да сте на телефоните, а по-скоро да почивате. Това ми е практическия съвет за този период. След това сте в болницата и отивате при така наречения период на разкритие. Накратко трите периода, това са период на разкритие, период на, ние му казваме, изгонване на плода или напъдните, и плацентарен период. При периода на разкритие имаме няколко подпериода. Пак казвам, първо раждане, защото при второ раждане всичко протича наведнъж и то трае 2-3 часа. При първо раждане, първо е периода на разкритие до 3 см. Аз винаги така казвам, мога относително точно да ви кажа кога ще родите, когато сте на 3 см или повече, обаче ми е много трудно да ви кажа кога ще направите 3 см. Има ли смежни, които от 2 до 3 см им трябват 2 дена. И те са с доста силни контракции и идват преглеждане, след 5 часа пак идват, пак ги преглеждане и ни им казваме, че напредват, казваме на 2 см сме. Обаче, те се притесняват, казват, как такива силни контракции, и когато дойдат истинските контракции, те казват, сега разбрах, що сте обръщали. Тъй, че общо взето, приемете факта, че преди 3 см с първо раждане, колкото и лошо да звучи, вие все още не раждате. Това са някакъв вид Бракстън Хикс, вероятно. След това следва на период на разкритие от 3 до 7 см. Това е един период, в който болките са относително на равен интервал, обикновено на 5-6 минути. Можем доста добре да ви даваме съвети как да се движите и вие все още имате търпение да правите това, което ви казваме. Все още не сте изморени. Това е най-готиният период на раждането, в който особено хората, някои от вас знам, че ще раждат с партньорите си, особено хората, които са с партньорите си, така имат възможност да си говорят, да се чувстват малко по-комфортно. И в този период хората, които ще изберат опойка, защото някаква част от вас ще го искат, е най-удобният момент. Не искам много да говоря за опойките, понеже аз нямам някакво конкретно мнение за тях. Всеки е различен и всеки си преценява за себе си колко го боли. Затова не мога да кажа, че опойката е хубаво или лошо нещо. За едни от вас ще бъде супер, за други няма да се налагам. Като отидете в болницата, надявам се да раждате в болница, където има възможност за опойка, ще си кажете, че ви боли и лекарът ще ви обясни какви са ползите във вашия конкретен случай. Но това е периода, в който най-често слагаме опойка. След това, този термин го видях в интернет, транзиция, колко съм го спелувал правилно. Това е периода, в който минавате от почти пълно към пълно разкритие. Това е един много интересен период, почва да ви тресе понякога и обзема ви едно така топло чувство на паника и виждате, че нещо определено се променя и става. Това е периода, в който главата започва първо да слиза по-ниско долу и обикновено, когато говорите с лекаря, вие ви казвате много ми напъва, лекаря ви казва не дейте да напъвате и започва един спор, който е продуктивен и хубав. Той ви казва да не напъвате, вие искате да напъвате и си мислите, че всеки момент бебчето ще се роди, но не е така. Все още главата е високо горе и обикновено този период е важен, за да предотвратим демидж на тазовото дъно и раждането да протече една идея по-леко. Ако много рано почнете да напъвате, и пак казвам, това в никакъв случай не е ваша задача, това е задача на лекаря, и в този период можете да имате по-бавно раждане. И това е голям парадокс, вие напъвате по-рано, обаче раждането е по-бавно, защото се изморявате по-бързо. Така че това е периода, в който смятам, че подкрепата на лекаря ви е от голямо значение, за да знаете, че всичко е окей, че не се случва нещо, което е
ненормално, че няма причина да се притеснявате и просто трябва да чилнете, така да се каже, да се успокоите. Тук също смятам, че е много важно, ако партньора ви е по време на раждането, защото той ще даде също доста спокойствие.